каква корупция? Драги, скъпи граждани на нашия скъп прекрасен град Драгон Сити. Днес съм ви събрал тук, за да може да ви споделя някои неща, които аз лично като ги видях, ме фрустрираха. Първоначално, аз като добър гражданин решавам да използвам местният сервис. Понеже няма втори такъв наличен в града. Както знаете, карам и аз като кола, като всеки от вас. Имам си книжка, нямам провинения, карам си спокойно и трябва да все пак да се поддържа тази кола. Отивам. Цените, отварям им каталога, безумни. Качеството, слагам боята, греваме слънце. Греете слънцето и... От слънцето ми се отлепва това. Някой да му даде микрофон. Това е невъзможно. Секунда. Опа, извини. Ще ви публикуваме във Вестник Труд. Вика, и схеми ли? Също така. Аз, кмет Фонио Топалков, ако спечеля тези избори, ще регулираме цените на нашия сервис. И ще сключиме договор с японска фирма за внасяне на части, за да доставят качествени... Айде пак китайско. Майнете ги, това се чука бързо, бе. Господин Топалков, имаме въпрос. Китайско, японско, той носи. От прес, медиа, Якошиба Огазаки имаме въпрос. Да те шибато, го Вашата опозиция Raven Blade коментира неофициални слухове, че имате татуировка на Джастин Бибър на стомаха. Какво можете да кажете за това? Тази татуировка имам... Тази татуировка, това е от моята дъщеричка. Това не е татуировка, това са маркери. Тя си играе с мене, имам си дъщеря, имам си семейство и също така съм доста притеснен от повишаващите цени и мисля и от нашата полиция съм доста фрустриран, затова моята главна цел ще бъде да, как да го кажа, да сложа ред малко в нашата родна полиция и в Министерството на вътрешните работи. Господин Топалков, последващ въпрос относно МВР. Последен въпрос. Какво смятате за... Поне публиката смята, че държанието на полицията е неадекватно и се брутализират правата на гражданите. Какво ще коментирате? Доколкото съм видял, нашата родна полиция се справя доста добре, изпълнявайки задълженията си. Обаче, някой път злоупотребяват с власт и повечето от тях са корумпирани. Аз казвам не на корупцията, кажете го и вие. Усмихнете се за камерата, господин Топалков. И искам да отправя едно съобщение до нашия кандидат кмет. На вашия въпрос, свързано с представлението на МВР-то? То не е само да го подновим, да добавяме нещо. Искам да добавя нещо относно частта с Министерството на вътрешните работи. Господин Блейд, вие наистина ли си мислихте, че ще се размине вашето управление на Министерството? Този господин Блейд нанесе толкова щети върху нашето министерство, че в момента лечи си. Останали са нелечими белези, които засягат вас, гражданите, и затова вие сте толкова притеснени от действията на нашата полиция. И това ще се промени. Господин Маркас, представете се за камерата. Казвам се Маркас Уилям, прокурор на града, един от малкото. Обаче мога да кажа, че съм един от действащите мозъци. И само да кажа последно съобщение до господин Блейд. Моля ви се, спрете да си тъпчете гущата с пари, че вече по пътищата останаха много дупки. Започваме реконструация. Гласувайте с бюлетина номер Фонио Топалков, за да има промяна. Лека вечер от мене. Господин Уилямс, вие какво ще коментирате по темата? Коя по-точно? Всичко. Он е с белото кое, бе?
Какво смятате за местната корупция и за всеизвестния трафик на наркотици Напускаме от Уилямс. Санди към Напускаме града? Уилямс. За сега ще напуснем залата, друг път можем да го повдигнем на друг въпрос. Някаква друга пресконференция. Какви наркотици? Ти как мога по... Мини Старк! А? Чакай, че стой.